Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване на B1B Action TV Спортна седмица. Аз съм Красимир Николов, а темата днес е изцяло хандбал. Буквално броени минути след края на поредното издание на битката за Варна между Локомотив и Спартак, дерби на 13-я кръг на мъжкото ни хандбално първенство, сме в залата на Първа езикова гимназия. Двобой завърши при резултат 34 на 24 за шампиона и носител на купата Локомотив. Тук до мен от двете ми страни, както по европейски модел, са двамата старши треньори и избор по тях хамбалист. Вдясно от мен давам първо думата на нашия така гост и наставник на победителя в този двобой, Никола Карастоянов. Господин Карастоянов, честита победа. Поредна 63-та. Продължавате да пишете рекорди. Няколко думи за двобоя. Благодаря. Ами двобоя, така, доста бързо спечелихме предимството в двобоя. Мисля, че още на 25-та минута решихме мача в наша полза. За съжаление, отново не можахме така да преследваме нашите цели, да станем по-здрав мач и да си пробваме различни неща в нашата тактика. Нашия проблем от две години и половина насам е, че когато поведем доста бързо в резултата, което става много често през последните две години, много така се отпускаме, разконцентрираме се и реално това ни е най-голямата задача да останем мотивирани за второто полувреме, което и този мач не успяхме. Изтървахме така доста чисти положения в второто полувреме, доста се отпуснахме, но като цяло очаквана победа за нас. Не бих казал, че така ни затрудниха отбора на Спартак с нещо, кой знае какво. Доста бързо решихме двобоя и така продължаваме да гледаме напред. Опитваме се да останем концентрирани, колкото и да ни е трудно, но се радваме за победата. Благодаря. Сега ще помоля Веселин Станков за коментар от двобоя. Предполагам, трудно се коментира след загуба 24 на 34. Все пак, какво положително видя от този двобой? Ами ако мога да почна първо от положителното, това е играта ни през второто по време. Там се справихме както и в защита, така и в нападение. Отбора заработи колективно и в двете фази на играта. Получиха се доста различни взаимодействия в нападение. Оттам излязаха ситуации през крилата и през пивота. Това, което ние търсим е, нали, стигане до 6-я метър. На чисто смисъл такъв с по-голям коефициент за гол. Тяхната изнесена защита е доста ни затруднява и търсихме различни видове пробиви през крилата и през пилота. Загубата е така нормална ли като разлика? Ами, мисля, че подходихме така с доста голям респект още в първите минути към тях. Трябваше малко по-бързо да влезем в мача, от гледна точка на това колективните ни взаимодействия в нападение. Всеки сам от нас искаше да надиграй, да създаде числено превъзходство, да реализира го. Хандбал е колективна игра и трябва всички заедно да градим едно нападение, една защита и всичко това. Сега ще помоля да се включат в разговора и играчите на двата отбора. Един от най-опитните в състава на Локомотив, Станислав Добрев. Така бих казал, добър матч за теб. Ти как видя отвътре срещата? Благодаря. Да, добър матч за мен, добър матч за отбора като цяло. Искам да поздравя момчетата, както и ръководството с победата. Аз матча отвътре го видях напълно закономерно. Победихме. Още в първото по време показахме, че сме по-класния отбор, по-опитния, по-обиграния, по-надренирания, така че ние контролирахме в целият ход на матча, го контролирахме и нито за миг не давахме възможност на съперника да помисли, че може да вземе нещо от този матч. Все пак мисля, че в духа на коректността и на ферплея при на дербито. Абсолютно, абсолютно коректен матч. Поздравяваме отбора на Спартак. Те даваха всичко от себе си, но за пореден път доказахме, че сме по-класния отбор и заслужено смятам, че победихме. Така, ще помоля Георги Стоянов сега за неговия коментар. Беше изнервен на няколко пъти. На какво така отдаваш? Това е според мен излишно напрежение. Ами това е адреналина в матча. Трудно се играе срещу силни отбори. Локомотив е класен отбор. Показва го. Поредни победи. Играят твърдо в рамките на позволеното. Агресията идва от ситуации, в които са дадени грешки спрямо от нас, спрямо от тях, спрямо съдии. Има напрежение в матча. Поздравявам Локомотив за победата. Изключителен отбор. Аз срещу тях винаги играя трудно. То играеш колкото ти позволят те. Това е в хандбала. Но за мен нашето второто по време беше по-силно.
Вярно, те свалиха темпото, ние го дигнахме. Надявам се да тренираме и с още такива мачове да направим един здрав и хубав мач за Варна. Благодаря ти се. Отново ще помоля Никола Карастоянов да вземе микрофона. Много често сме си говорили с теб, че така липсата на концентрация и на максимално така съсредоточаване с оглед на ниската конкуренция основният проблем продължава да бъде. Да, за жалост продължава. Така, това е моята най-основна задача като тренер през последните две години, защото тренировъчният процес върви. Много добре се подготвяме, така, играем за България на едно високо ниво. Проблема ни е, че последните две години не участваме в евротурнирите и оттам има липса при нас на достатъчно сериозни мачове. За съжаление нямаме конкуренция в България. Днес не го казвам за съжаление, защото това вреди на нас. Ние не искаме да побеждаваме с по 10, по 15, по 20 гола. Искаме да правим по-здрави мачове, но това е положението в момента. И затова основният ни проблем е мотивацията, концентрацията и това, че нямаме всъщност конкуренция, така спомага за някакъв мини спад в нашото ниво. Така че мен определено много ме притеснява този факт и днес напожелавам и на отбора на Спартак и на другите млади отбори в А-група да прогресират и да се дигнат нивото, за да можем всички заедно да дигнем цялостното ниво на българския хандбал, иначе много трудно, много трудни времена ни чакат. Така и един светъл луч, но няма бих казал, че залата беше пълна. Успяхме да предаваме двубой, че радефон също беше пълна. Това означава ли светлина в тунела и по-добре ли си играе пред пълна зала? Ами много се надявам да означава светлина в тунела. За да знаете, хандбала в България не е най-популярният спорт, но в световен мащаб е на второ място. Така че една много красива, много, много мъжка игра, с много, така, много бързина, много контакт, което прави доста атрактивен. Го прави доста атрактивен спорт. Да, залата беше пълна, радва ни това, но знаете, че сме играли пред по-пълни зали, така че надяваме се хората да се позапалят така отново в хандбала. Затова трябва да спомогнем както нашия отбор, така и отбора на Спартак и другите отбори, които са водещи в България. И да започнем да правим и ни по-така по-оспорвани, по-красиви мачове, за да можем с интрига, за да можем да върнем хората по залите. За сега, за съжаление, това рядко става, особено ние като играеме. Знаете, че рядко срещаме. Хората очакват какво ще се случи. Да, хората очакват какво ще се случи. Имаше тук чух приказки, че още на половремето са искали хора да се тръгват. Защото матчът така беше спечелен още първото половреме от нас. Но това е. Ние продължаваме да се борим, оставаме в нашата пътека, опитваме се да се развиваме и се надяваме да има отбори, които да ни се така ополчат повече, за да можем да правим по-здрави матчове. Бих помолил Веско да коментира, така приятно се играе пред пълна зала. С чердафон беше така, сега пак. Така е, пред пълна зала най-малкото хората оценят труда на състезателите, които са цяла си им се трудили, тренирали се, искат да покажат своите качества. Публиката оценя това и кара всички да изпълняват на макс тактическите им указания, които им се залагат. Специално за това нашия отбор да върви напред, трябва да отчита и липсата на две момчета, които с по-дясно крило... Ние казахме на зрителите, да, но все пак да повторим. Отсъстваха. Отсъстваха нашите две десни крила. Имаме проблеми. Георги играе с инжекции в рамото. Данчо Попов не успях да го ползвам максимално. Не се оправдавам. Въпросът е, че е трудно да се намери постоянна дълга скамейка, с която да можеш да въртиш постоянно състава, да държиш ниво и да се развиваш. Да, сега отново ще помоля Никола Карастоянов да коментира, да продължи коментара. Доколкото разбрах, и Бранимир Балчев не е играл на 100%, той каза, че на обезболяващи инжекции. Разбрахме, че играчи от Спартак също са били на... Така, доколко е оправдан риска да пускате не напълно възстановени играчи или ви си... За Бранимир специално той се е възстановен, а иначе това, че ние също имаме контузени играчи, няма смисъл да се коментира, защото това е спорта. Много е хубав вариант, в който няма никакви контузени състезатели, но в нашия спорт такъв вариант почти не съществува, така че да коментираме кой е контузен, да, ние също имаме контузени, но в крайна сметка това е спорта, така че трябва да се нагаждаме на според ситуацията. За това се тренира целият отбор, за да може, когато определен човек е контузен, да се замести и да се замести по такъв начин, по който да не повлияе на играта. Така че никога не съм коментирал
кой е контузен, кой не. Губили сме шампионати на времето преди 4 години заради хора, които са били контузени, и изобщо не съм го споменал. Така че това е част от спорта, това е част от нашата игра. Ние не сме спорт, който е безконтактен, който няма много контузии. Така че това е напълно нормално. Постоянно да има по един, двама, трима дори контузени. Имали сме периоди с много повече. Така че да, имаме контузени, възстановяват се. Мисля, че момчетата днес ги заместиха напълно достойно. Затова са и в отбора, затова тренират, всеки си чака шанса, всеки си чака така, нали, поле за изява. И аз съм на мнение, че точно конкуренцията поражда развитие, и затова един контузен, друг получава шанс да докаже колко заслужава да е в нашия отбор. Сега ще помоля Станислав Добрев да каже като колектив и вътре, като вътрешна конкуренция, как го определяш, резервен скамейка, равностойни играчи, така и на тренировките предполагам стават здрави сблъсъци. Да, определено на тренировките стават сблъсъци, за разлика от другите отбори. Ние се стараем да се събираме по 14-18 човека на тренировки, да водим пълноценен тренировъчен процес. Има конкуренция в нашия отбор, има взаимно заменяеми състезатели. Така че да. Тук е момента да уточня, по време на коментара споменахме, че си получавал контузия. Аз да уточним, зрителите е една единствена, сериозна може би преди доста време. Сега си напълно възстановен и нямаш проблеми? Сега съм напълно възстановен, нямам проблеми, но както и нашия треньор каза, спорта е контактен, здрав, така че никой не е застрахован от тези лоши контузии. Към Георги Стоянов. Конкуренцията как е в Спартак? Определяш ли на добро ниво и смисъл как се справяте вие с травми и с това, при това напрежение в първенството? Ами с травми как се справяме? Стискаш зъби, влизаш и играеш, ако ти позволи. Играеш, ако не, сядаш и гледаш отстрани. Отстрани е по-трудно, предполага? Отстрани е по-трудно, да. Когато гледаш как твоите съотборници мъчат, ти не можеш да помогнеш, е по-болезнено, отколкото да те боли контузията. Затова влизаш и играеш на такива матчи, не може се изневери. Аз съм играл и други матчи при болешки, стискам зъби, играя, не се оправдавам, колкото мога това е. В нашия клуб се тренира също, може би не е такова ниво, което тренират Локомотив, но се надявам, че лека по лека и можем да ги настигнем. Така, отново към Никола Карастоянов. Шампионата като че ли така върви 13 поредни победи, отново към безпроблемна титла. Не, веднъж сме си говорили, че дубъл е поне най-малкото, което може да направите като постижение у нас. Предстои финал за Купата на България, само след месец. Много лесен съперник, поне на глед на полуфинала. Очакванията, предполагам, са отново за успех. Да, мисля, че ще имаме много, много лесен полуфинал. Преди две седмици играхме в София и победихме страшно лесно с отбора на НСА. Така че не вярвам и на полуфинала да имаме някакви проблеми. Вече ще чакаме на финала двата отбора между Спартак и Гоце Делчев домакините, да видим кой ще победи и да играем срещу него. Оставаме концентрирани. Както и тази, така и миналата година, най-големият ни враг е самите ние. Ако започнем да не сме концентрирани, да изтърваме, както днес второто по време изтървахме, сигурно не съм ги брал, но 7-8 чисти от 6 метър. И това може единствено да ни повлияе на развоя на някой матч. Иначе така, на този етап, за съжаление, пак казвам нашо, не виждам отбор, който ще може да ни спре. Да коментираш ситуацията, поне ние бяхме уверени така спортни журналисти, че след като два отбора има в финалната четворка, логично би било домакин да бъде морската ни столица, но домакин е Гоце Делчев. Лично твое мнение? Вижте, миналата година бяхме ние домакини, може би затова ние подадахме отново домакинство, Кубрат, както и отбора на Спартак, да. С отбора на Спартак подадахме двойно домакинство, нали, да поем, но в крайна сметка хората, които решават, гледат да има някакво... Уточняваме, че са направили всичко възможно да бъде. Да, опитахме се, но дадоха го на Гоце Делчев. Може би поради тази причина, не мога да коментирам със сигурност, не претендирам да съм акуратен, но може би ние миналата година бяхме домакини и сега просто са го дали на тях. Не е фатално, не е смисъл проблем за нас. Да, така че нека да популяризират хандбала и в този регион. Защо не? Залата там е много добре, условията са страхотни, така че защо не? Какво очакваш към Станислав Добрев ти от този финален турнир за купата? Разбира се, очаквам две безапелационни победи за нашия отбор. Ние ще продължим да се готвим в оставащото време до купата и
съм убеден, че ако останем концентрирани, ако играем нашата игра, ще вземем и двата мача без проблем. Предпочитания за съберник на финала имаш? Нямам абсолютно никакви предпочитания. Който отбор да се падне, да стане хубав сблъсък и да го спечелим, разбира се. Към Веско Станков, същия въпрос. Очаква се финал за купата. Труден полуфинал срещу домакините от Пирин, Гоце Делчев. Предполагам се, много трудно се играе там. Какво очакваш? Очаквам много труден матч. Сега всички знаят, че горе-долу нивото между Спартак и Гоце Делчев е 60 на 40 полза на Спартак. Но това тяхно домакинство и тяхните добри условия, както споменаха и момчетата от Локомотив, мисля, че ще изравнят процента 50 на 50. Там вече, който е по-добре подготвен, психически, физически, който изпълнява правилно указанията и тактически, мисля, че той ще се поздрави с победата. Нищо чудно. И да стане, да стигнем до продължение и това е от мача от първенството. Завършихме 19 на 19. Мача беше успорено само я край. Очаквам същия мач. Преди това обаче ти предстоят още няколко важни домакинства, може би най-важните за попадане в топ 4 срещу преки съперници. Няма как да се раздвоявате. Така е сега. Аз ако мога да си пожелая нещо пред вас, да използвам аудиторията и камерата. За нас целта е първо да се утвърдим в топ 4. Това минава през домакинства на отбори като Добрич, Чардафон, Пирин, Гоце Делчев гостуват. Всички тези отбори се борят за четворката. Ние трябва да вземем поне два от тези три мача, които изборявам, поне два трябва да вземем, за да влезем твърдо вътре. Отделно един финал за купата ще е бонус и ще го подаря изцяло на момчетата за тяхния труд, който полагат. И към Георги Стоянов, какво очаквате от финалния турнир за купата? Предполагам и ти си мислиш за финал. И аз мисля за финал, но преди това имаме много труден матч с Пирин, Гоце Делчев, които са домакини. Те играят също на хубаво ниво, за мене поне. Има играчи, които са играчи, както се казва, вкъщи, както се казва, и стените бият и помагат. За мен ще се получи матч, навидно нелесен до нито един от двата отбора. Но се надявам да се поздравим с победа и да срещнем отново градския съперник на финала. А сега искам малко да сменя темата към Никола Карастоянов. Буквално преди две седмици, даже десетина дни, завърши световното по хандбол. Няма да ви питам дали сте го гледали. Сигурен съм, че сте. Какво лично на теб ти направи най-голямо впечатление и какво можем да попием от водещите сили в този спорт? И това, което ми направи впечатление, е, че така, днес на нивото на развитие на техническите способности и на физически са достигнали невероятно ниво. Страхотни атлети. Просто няколко отбора ми направиха невероятно впечатление като атлетизъм, като техника. И виждаме, че хандбала се променя доста от гледна точка на това, че вече няма комбинации и такива сложни взаимодействия. Всичко е на скорост, едно на едно упростена игра, упростена, доста упростена игра. И просто се набляга на индивидуализма, на страхотния индивидуализъм на няколко играчи в света, които просто могат да решат всяка една ситуация. Чист хандбал вече се играе, нали, чист хандбал визирам, че под формата на взаимодействие и комбинации се играе вече доста рядко, но това според мен прави спорта още по-атрактивен, защото се получават страхотни отигравания на много висока скорост, с страхотна техника, много трудни удари и така си личи, че големите отбори в този спорт инвестират много в развитието на индивидуалните качества на всеки един състезател. И получи се така добро световно първенство. И мисля, че заслужено Дания станаха световен шампион. Играят днес на много, много хубав хандбал, много, много така, много скоростен, много чист. За мен най-добрият играч в света в момента е също от тяхния отбор, така че съвсем заслужено. Радвам се, че стана скандинавски така наречен финал, защото аз лично симпатизирам на отбора на Норвегия. Те така възраждат тяхния хандбал, може би последните, да кажем, 5 години. И лично аз съм голям привърженик на тяхния тип игра, така че се радвам, че точно стана скандинавски финал и така зарадва всички любители на хандбал.
Така и Веско, кратък коментар само за световното, няколко думи, преди да финализираме. Ами, мисля, че Никола изчерпа доста добре темата. Норвегия наистина, лично за мен, изиграха много добро световно. Ако мога да кажа, че лично за мен бяха леко изненадата на турнира. Да, и много изравнени сили, това, което очаквах. Отборите са изравнили нивото. Може би качествата индивидуалните на някои от състезателите, примерно в различните отбори, нали, наделява в крайния резултат и успеха, индивидуалните качества на единици. Развити са максимално. Аз ви благодаря. Финални думи към всички мои гости днес, към Никола Карастоянов. Какво си пожелаваш за бъдещето на родния хамбал? Пожелавам си да, на първо място, така да има много млади деца, които да искат да тренят хамбал, да стават все повече и повече, защото това е един много красив спорт, който би трябвало да има много по-голяма популярност в България, отколкото има. Нашата школа да успеем да възродим, както си е имала винаги традиции, отбора ни да продължава да побеждава и да се развива най-вече, не само да побеждава. Пожелавам си участие в евротурнири тази година. И разбира се, дубово да повторим така, всъщност да потретим, мисля, че вече да потретим и шампионска титла, и Купа на България, и така. Към Станислав, твоите кратки пожелания? Аз смятам, че тук е момента да благодаря на вас и на вашата телевизия за вниманието, което обръщате на нашия спорт, и това, което си пожелавам, е и само единствено да сме здрави. Всичко друго смятам, че можем да го постигнем. Благодаря ти, Веско, финални думи. Благодаря също и на телевизията, искам да използвам случая. Давно не беше даван матч така от нашето първенство директно. Здраве на цялата школа от юноши до мъже в Спартак. Успех на мъжкия отбор си пожелавам. Влизане в четворка, един евентуален финал за купа. И много работа. Да, това е най-важното. И Георги последен да закрие. Аз пожелавам на всички отбори, всички състезатели да няма контузии, тежки. Пожелавам си друго, един финал за купа, един финал за държавно първенство, и това е. Няма какво друго. Аз благодаря на всички мои участници. Гости от днес спортна седмица бяха двамата старши треньори на Спартак и Локомотив, Веско Станков и Никола Карастоянов, и двама от играчите Георги Стоянов и Станислав Добрев. Предполагам, сте останали доволни и така сте разбрали поне същността на хамбала, че това наистина е спорт номер 2 в Европа. Надявам се и скоро у нас да стигне поне на средно ниво. Аз съм Красимир Николов. Това беше спортна седмица, поредното издание на BioAmbi Action TV. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.